Това е кал. И корен има долу. Държиме за това диколон, няма да мърдаш. Не е тук държиме. От тук не можа да минеш, батко? Да? Ялко го е. Там назад сваляш задницата да мога да засилиш и тръгва нагоре. Тук не може да тръгне. Батко, запали. Не мога да тръгне в къде. Крака. Как си риташ? Два-три по-бързо. Бързо. Гоше, пусти го там назад. Засели го там уво. Тук вече ако закъсме за бизенки, закъсме. Да, го още, бе! Владо, да го мъри това деренце! Да? Те са ако не го пътнат. Видяхте ли ми как пътнаха зад вас? По очи. Да го мъри това деренце, бат? Да. Това е много хубаво деренце. Ама първо се минаваше лесно, много го разкалявате вие. Всички за съзнаване им път. Това е до там. Аз корените не очаквах им фанаха да го готвим. Дай да путнахме тия 2 метра не тръгнем назад пак. Нема. Себе майка да. Много горита. Чекай ме. Дай на мен ако искаш. По-бързо. Притни обър. Няма да ми умре душата. Всеки това само това. Хора!